В ямболската зала Диана на първенството до 18 години по бокс, състезателите на Априлец Бояджик заеха едно първо място до 91 кг на Георги Стоев и две трети места за Християн Ботев до 60 кг и Христо Илиев до 81 кг. Добър ден на зрителите на телевизия СКАТ, телевизията, която харесва, обича бокса, и отново благодарност на телевизията, на него, на ръководството на телевизия СКАТ, които беше около 20 години, виждате тук плаката, помага на момчетата от община Тунджа. Има, в тази възраст има хубави момчета, които има няколко, които са вече два пъти европейски шампиони, участвали в световни първенства, медалисти от световни първенства. Въобще добре се работи в федерацията и тренерите, които повечето от тях са млади, са много, много нахъсани, бих казал, за да се представят добре. Априлец Бояджик завоюва отборно четвърто място, което е голям успех, защото играят боксери от цялата държава. С това състезание започваме спортния календар на Федерацията по бокс. Това е първото състезание за годината и то беше предоставено на боксов клуб Априлец като домакинство. За това, че боксов клуб Априлец винаги е бил добър организатор, добър домакин на състезанията по бокс и като водещ боксов клуб в страната. Искам да благодаря всички мои треньори, на семейството ми, на майка ми и на хората, които са до мен. След 20 дни Априлец Бояджик пак е домакин на първенство 15-16 години. Двамата братя Даниел и Бояна Сенови, които са звездите на тима, утре летят за Англия, където ще се проведе квалификационен турнир за участие в Олимпийските игри в Токио. Президент на боксов клуб Априлец Бояджик и управителят на национална кабелна телевизия СКАТ Данчо Хаджиев.